Здравейте, твичери! Сега ще ходим да пробваме едни штуки. Били сме и друг път тука. Тук са Щукарските острови. Един плитък, супер плитък гьол, който е с малки, много малки островчета и буквално штуките се въртят около островчетата. Даже веднъж изкарах една на самата суша. Надявам се да може да хванеме нещо. Надявам се да успеем да ви покажем някои от тези забатки. Айде, почваме. А? Не е валяло, да знаеш. Та е добра, брат. Батко! Оха, първата! Ей! Айде, котио! Идвай! Оха! Та е хубава, братле! Обаче много борбен. Първата штука. Много добра риба, хора. Мега яката риба. 12 на обяд. Ето че рибите са активни. Наистина много добро парче за такива. Ето ги островите, за които ви говоря. Чакайте да пуснем надолу. Пате, това не е спиране. Много злобна. Е там виж къде подгони. Там по средата. Първата штука за дени, хора, беше точно под водораслите. В сянката, метнах в сянката, оставих блесната да потъне малко и след това удари зверски. Наистина хубава риба. Тая се е наява доволно. Въпреки прозрачната вода и слънчевото време на обяд, успяхме да изложим една риба. Аз си мислих, че няма да изложим или ако хванеме нещо, ще бъде някаква писалка. А ето, че хванахме доста прилична штука. Сега ще я мернем с метър. Ето, 60 см. Рибата. Много добра пайка, няма да я тормозим да я мерим с метъра. Не е трофейка или голяма, но е много прилична риба и даде страхотен отпор. Ай, сега е време да я връщаме и да търсим още едно нещо. Това е хубава пайка. Аре, како заминавай си само време, не ме опръст. Май. Не изяждайте мечтите, хора, да стават още по-големи и да достават още по-голям адреналин. Ако ви кефи Щукарския метър, може да си го вземете от мен. Пишете ми налично, да ви кажа има ли все още налични. Сега ще пробвам да мина втория. Удари ли ти, бе? А? Би трябва съм го хванал, защото тък му пуснах камерата. Ковна ти, нали? Ковна ти, но... Ма хубава ли беше, бе? Добре, окей. Аз ти казвам, тук не дей да бързаш. Има... Има Мегдан още мястото. Трябва да дръпнем 3 риби на това място. Е, там как си влачех туфите и направо ме нападна с водораслото. Докато се пробвах пак да я нацела и Стефан го взе тук една. Активни са в жегата, обедни штуки. Там се раздвижи, ако ми удари и е празен удара.
е така водех, като удари тази. А е там колко лежат човек, ева в е тая туфа. Както казваха едни известни личности, бедна ти е фантастиката, какво се случва по тия водорасли. Къде бе? Верно ли? Аз си мислих, че е тук, а ти просто тук си засекал. Ей, да най си гони там човек и това си. Аз ще направя опит да е ковната. Ца, ако удари на него, някаква десетка. Фанфанаш тук от 50 метра, както си говорих. Да не успее да я привлече. Не, откачи се. Откачи се. Удари му през три острова в десети. Къде те взе тая? Много навът. На майната си, нали? Е. Ей, тук, ей, тъй. Ей, тук няма ли? Не знам, ти си царя. Аз е такива обичам да ги лова. Къси под водорасли. Е, това беше красиво, човек. Да, бяха извадя. Е, тук е трудно. В смисъл, беше малка, ама тук е трудно. Аз една е така, баш тук от твоето място. Ама с една още по-летяща блесна, тежка 20 грама. И латко, как цопва, първият оборот и штуката е там. Развиш, все едно си е отворила устата и ще ми го вкарал в устата. Изчупиш туешката. Влизаме директно в островитянските джунгли тука. Ох, котио! Местата са добри. Е, тука лежи една голяма, ма не мога да изкарам, човек. Ефтие. Сега ще се опитаме да хванем някаква риба. Тефан имаше два удара. И аз два удара. И сега продължаваме да ги търсим. Какво ще кажеш? А? Лакшири. Лакшири гьол, нали? И тук има. Тук имам десетина. На това място. Тая беше добра, човек. Той е пост макара да напомпам лодката и да отида на остров. Е, сам мятай. Ама сложи някакво съспендърче. Не, че няма да те догонат в тази жега, ама... Тука можеш да си пробваш малките. Ще метна воблера на Twitch Fishing. Хидра. Виждал ли си? А, то беше при теб. Хит, бебе, хит, бебе! Дедфолта разписа. Ей, малка, ама акробатич. Аз ти казах, къде са, ама ти не искаш да меташ там. Дедфолт мания. Бейби пайкисимо. Шмарканто потресенто. Полудялът човек. Тие са в пъти по-силни от уния. Тая малката направо взриви. Такова малко пайкче, как взриви водата, просто наистина. Аз си я връщам. Глед, какво стана? Видели ли? Оплаших дребните рибки и нещо ги подгони веднага. А този цвят пинко-розовата пантера направо ги разцепва. Тук-що оплаших едно бебе штуче. Да видим. Това обаче не съм с гъщери зони, ме е малко страх, защото затъвам. Това ще остана тук. Пък ще видим.
дали ще мога да набарам някаква риба от тук. Ей, там движи, не знам ако му метна дали ще удари. Не, оплаши се. Една стресна го, замина си натам. Понаплашени са рибите тук. Значи наистина място е уникално, 10 см вода и си държи доволно штуки. Махнал съм металния повод, понеже е много бистро и е на обяд. И с метален повод шансовете са минимални. Докато махнах металния повод, имам доста удари. Оп! Ей! Ай да не си намери някой пак дедфолч. Доста е оттъпкано, последния път беше неприходно. Определено са идвали хора тук. Като дойдохме ние първия път беше джунгла. Не беше стъпвал човешки крак. Сега е доста тегаво за риболов. Е, от тук се минава. Ги усеща. И то е и чист. Харесва ли ти? Хареса. Човека това що клек къв кеф ми направи наистина. А то се снимаше, маш то натиснах и съм угасил. Човек, много добра туешка. Еба ти хита, братле. Еба ти хита. Леле, как ме удари, хора. Направо ме стресна. Е тука на лопър-попър. Брутална тази беше хубарил. Нещо лопър-попър, аба я изнерви и направо го смля. Ти чули го това, бе, човек? Тя през цялото време е била тук. Е тук пред нас. Иде тази си твоята дете отпусни. Не, бе, брато. На лупър-пупъра, някаква голема, беше поне колкото она дете я фанах в началото. Само как си го въртал. Там и се бех заблеял към тебе, гледах. И тук съм бам! Ама смисъл хубави. Аз и там си оставих любимия дедфолт. Кладе, бе? Не, да, ние отрязаме тук. А, метнал си през тях. Химбург! Сега фанах друг. Не, то си е отделен. Взимам. И като пропаднах в нас, газ, единия ми крак беше полупарализиран, докато стигнах. Е, от тука па явно па никой па не е минал. Не, ние трябваше да минем от... Ауч. Това е пичери, риболова приключи. Ние трябва да си ходим. Ако видеото ви е харесало, не забравяйте да счупите с край бутона и да ударите камбаната. Пишете долу в коментарите, искате ли пак да посетим Щукарските острови.